Българските граждани трябва да бъдат спокойни, че няма опасност от недостиг на природен газ за страната ни, защото има сключен договор за доставки. В това увери министърът на енергетиката Теменужка Петкова пред журналисти. Тя беше гост на церемонията по предаването за експлоатация на два нови роторни багера на Мини Марица Изток. Още в края на миналата година ние включихме два много важни проекта, свързани именно с сигурността на доставките, с диверсификацията на маршрутите и източниците за доставка на природен газ. Хората трябва да бъдат спокойни, няма никакъв проблем свързан с доставките на природен газ. Теменужка Петкова добави, че са налице всички необходими запаси в газохранилището Чирен за обезпечаване на есенно-зимния сезон. Тя съобщи още, че в края на месеца ще бъде обявен списъкът от компании, с които държавата ще желая да води преговори за АЕЦ Белене. След това ще отправим покана за подаване на обвързваща оферта. Ако постъпят такива обвързващи оферти, ще започне самия процес по водене на преговори и едва тогава ще имаме яснота дали това, което ние сме заложили като изискване и това, което съответно се оферира, ще можем да постигнем съгласие. С цел защита на работата на комплекс Марица Изток, който осигурява 45% от електроенергията на страната, министър Петкова заяви, че страната ни работи по механизма за капацитет, който ще позволи участие в пазара на всички базови мощности, които произвеждат електрическа енергия. Министър Петкова увери присъстващите, че позицията на правителството е, че през следващите години България ще продължи да разчита на производството на електроенергия от въглища.